Пескави победи над коварния враг пожена нашата смела авиация. Сърцата и жадни за подвизи млади летци получават важна разузнавателна задача. Над неприятелските позиции. Задачата е великолепно изпълнена. Фотокамерата носи разположението на противника. След проучване разположението на вражеските военни обекти, нашите горди летци соколи ще литнат наново, за да дадат ценната си подкрепа на нашата славна и непобедима пехота. Един общ лозунг обединява българска армия – смърт на фашизма. Под този лозунг българският войник и офицер поженаха исторически победи във войната срещу германските войски на Балканите. Смърт на фашизма. Такава е песента и на българските самолети, които сеят смърт в редовете на германските нашественици на Балканите. В един съвършено къс срок, след 9 септември, се създаде една истински силна, дисциплинирана народна армия, която служи на народните интереси. Българският войник настъпва, преследва и изгонва врага. С по-слабо въоръжение, с по-малка численост, но с ясно съзнание за историческата задача, която е поставена пред него, българският войник от народната армия настъпва, преодолява трудности и препятствия, за да нанесе последния удар върху хитлеристските пълчища. На фронта в Унгария нашата храбра конница преследва без отдих коварния враг през унгарската пуста, както го гонеше и през югославските хълмове. След нея следват героите от прославения 31-и пехотен полк. Въпреки умората от предишният бой, те продължават да гонят врагът на човешката култура. През блата, реки, в студ и дъжд, те не спират своя поход все напред.
мотоциклетистите, чиято свръзка е винаги на време и успешна. Моторизираните и танкови части се придвижват в дълги колони към позициите на врага, за да му нанесат още по-съкрушителни удари. Генерал Тошев със своите верни другари разглежда разположението на новите позиции за близките операции. С отлична маскировка славните бойци напредват, преодолявайки всички препятствия, с горещото желание да разгромят жестокия враг. Нищо не може да спре техния устрем, защото знаят, че целият български народ мисли за тях и за семействата им. Заредените мини експлодират. Сега вече може да се напредва въпреки градушката от куршуми над главите. Позициите са вече близко и целените мрежи, с които фашистите смятаха да се възхищават, не могат да ги спасят пред неустрашимите бойци за свободата. Селото, където врагът се криеше, вече в пламъци, запалено от отстъпващия неприятел, който руши всичко по пътя си. Генералите Козовски и Трендателов и други командири разискват по успешно проведеното сражение. Хиляди разрушени танкове и моторизирани коли, жалки останки от фашистките пълчища. Доскоро се е водил страшен бой. Градчето е пострадало и обезлюдено, но въпреки разрушенията, то добива постепенно спокойният си вид. Берлин падна. Падна зверската барлога. Мийското
на националността е разрушено. Надменните синеоки рицари, завзели повече от 10 столици и стигнали пред Москва, сложиха оръжието и предадоха собствената си столица. В десетки грандиозни митинги нашият народ изказа неудържимата си радост. Секретарят на Националния комитет Сола Драгойчева възторжено честити историческата победа. Берлин, из улиците на който наклади горяха творбите на прогресивната мисъл, днес е в съветски ръце. Слава на победоносната червена армия! Слава на дълновидните водачи на съветските народи! Да живее гениалният пълководец на Съветския съюз маршал Сталин! Военният министър Дамян Велчев изразява всенародната радост. Победното знаме на червената армия се вее вече и над Берлин. Преброени са дните на хитлеристка Германия. Да живеят армиите на Обединените народи, да живее нашата славна първа армия. Победата на Обединените народи над врага на човечеството е постигната. Сломена е германската армия, сломен е фашизма, тази разбойническа идеология, която превърна германския народ в сляпо, безумно оръдие на безчовечния германски империализъм. Гордост се чете в очите на всички. Нашата славна първа армия под умелото ръководство на народните си командири достойно изпълни дълга си в великата борба против фашистките варвари. Настъпи края на хитлеристите, тия, които искаха да възкресят режима на тиранията и инквизицията от средните векове. Поклон пред паметта на милионите герои, паднали във великата борба за свободата на народите. С внимание и възторг се изслушват думите на този съветски боец, тази частица от мощната червена армия, която разби и прогоните в тосканските орди при Сталинград и ги смаза окончателно зад Берлин. Когато свободолюбивите народи празнуват окончателната победа, дълг е на всички ни да отдадем дълбока признателност и слава на нашата славна първа армия.